Здравей, скъпи приятели, аз съм Виктория Симонова. Показахме ви една съмнителна кампания, призоваваща за детски линейки, да си припомним. Капачки за бъдеще, която е една от най-големите дарителски. На база на нашата кампания да се промени цялостна стратегия. Нищо не ми говори името. Негодни за една сносна лъжа. Нямам представа какво е изобщо тази организация, какво прави с... какво се занимава. Много известни личности се оказаха лица на тази кампания. Сред тях и продуцента ни Маги Халваджиан. Да чуем има ли представа той изобщо за въпросната кампания. Гледайте. Здравей, Маги, поздрави от господарите. Дойдох да ти пусна едно видео и да те попитам какво можеш да ми разкажеш за него. Ето да го видим заедно. Защото ето сега си говорим за линейки. Това е пак част от тази история. В България имало 3 детски линейки. Цяла България хора. И този човек обикаля по институции да се моли за някакви пари, за да може в градовете във Варна, в Пловдив да има една линейка. По една. Ма те дори не искат среща да си направят с него. Ма тия хора трябва да бъдат убити с камъни. Ние не сме общество, което да може да се обедини и да излезе утре на улицата и да ги помете заради това. Това са децата ни. И те ти казват, нямам пари за линейка. Спомняш ли си откъде е това видео? Преди 2 години във Варна ме поканиха да говоря на TEDx. Тогава стана въпрос с организатор и това той ми каза, че обикаля по институциите. И аз се ядосах много, защото става въпрос за линейки за деца и даже това не беше тема на разговора. Ама аз просто обяснях нещо, защото аз така реагирам винаги, като има някаква несправедливост. И съм ги изговорил всичките тия неща. Оказва се, че в отвореното писмо и съответно в колажа рекламираш детски линейки сега, той е включил почти всички участници в събитието. Но дали им е казал? Лошото е, че това, което видях, после се разпространява този запис, е едно, аз така някаква кампания се едно рекламирам, в която да хората да събират пари. И мен това ме е доста и аз му написах на момчета. И той каза, ама ти нали ми даде съгласие за писмо, което да изпратиме до министър. И аз му казах, аз ти дадах такова съгласие. Обществени личности изпращат писмо до министерството и го призовават държавата да вземе да си влезе в функциите, отделени пари и да купи линейки. Детски линейки. Това е. И съм се подписал на едно писмо. Изобщо става ли е въпрос твоето лице да се използва в страница по някакъв начин да рекламираш такава кампания? Не е ставало въпрос. Аз дори си имам тук паза си чатовете. Ние дори не сме говорили с него по телефона. Той просто ми написа Viber, ако не се лъжа, ми каза Маги, ще правя писмо до министерството. Отново подемам това да се боря за линейки. Би ли подкрепил такова писмо? И аз му казах естествено, че подкрепя такова писмо. И това беше разговора. Нищо повече не е имало. Сега, не ми е много приятно да ми се вее физиономията, нали, по всички социални медии. Сега едно аз призовавам хората да си бръкнат джоба и да дадат пари. Пак казвам, това не е тяхна работа. И написах му веднага. И му казаха, бе, събираш ли ти пари от хората за тая работа? И той ми каза, о, не, в никакъв случай ние не събираме пари. Ми викам, това видео дед го въртиш, викам, защото ми се обадиха и други хора и ми казаха, че се събират пари от населението за тия линейки. И той вика, не, даже ще пусна опровержение и след 2 дена ми изпрати един линк, където той пуска опровержение, че не се събират от хората пари. В същото време обаче има активна кампания в Help Karma и ние също от господарите успяхме да изпратим ним дарител, който да предложи дарение, което на практика Дончо Златев приема радушно. От той зад гърба ми продължава да прави това нещо, да събира пари, използвайки ми името, това е престъпление. Категорично, ясно, не може да се възползваш от имената, защото то не съм само аз. Ние се подписахме много хора в това писмо до министерството, там са и Рафи, и Ани Цолова, и кой ли още не. Такива хора като нас, аз в годините, това публично никъде не съм го разказвал и то не е и работа да го разказвам, защото не смятам, че трябва, сме помагали на кой ли не. Благотворителни, всякакви инициативи сме подпомагали. Лично аз съм давал сумати пари във всякакви благотворителни мероприятия и това го правя с ясното съзнание, че голяма част от нещата, които правиме, всъщност държавата трябва да ги върши, но ние ги правиме, хората на тая държава. И ние с лицата си, с доверието, което сме си извоювали в обществото, допринасяме за това парите да се събират по-бързо. Ако ти използваш това нещо, за да си слагаш такива пари в джоба, това е за затвор. Аз нямам какво да му кажа на Дончо, ако той прави такова нещо. Това е абсурдно и много се надявам да не го прави това нещо, но след като се захванали толкова сериозно, предполагам, че има нещо гнило в Дания.
Да се надяваме институциите да се заемат също така. Съвсем скоро ще видите и нашия опит за среща с Дончо Златев. Сред лицата на кампанията се оказа и музиканта Рафи Бухусян. Рафи, познаваш ли Дончо Златев и знаеш ли за кампанията? Ами, Дончо Златев ми е познато, приятели сме във Фейсбук и познавам го като име някакси в средите в Бургас, но реално никога не сме така имали комуникация някаква. Той свързва ли се с теб във връзка с детски линейки сега? Имах, юни месец беше, съобщение във Фейсбук, което беше за да се включа в писмо към Министерството, тъй като 4 пъти е имало такова писмо към предни министри, да се закупят 27 линейки за областни градове, което ми звучеше така, помолих да ми изпрати писмото, за да проверя за какво става въпрос, защото не обичам да си слагам името под нещо, което не е окей. И писмото беше наистина доста окей. И какъв е призивът към него, ако действително се събират средства с твоето лице и лицата на много други известни личности, включително и продуцента ни Маги Халваджиян? И според теб това трябва ли да продължава по начина, в който продължава? Ако се събират, то ние трябва да знаем за това нещо. Имам предвид, няма как някой да събира пари на наш гръб. Това е абсолютно безумие, някой да събира пари на наш гръб. И аз видях страшно много хора. Те видях снимка с много лица вътре. Ако толкова много хора не знаят за това нещо, това си е някакси, за мен си е абсолютна измама, и то не само към нас, ами към хората, които евентуално ще дарят пари. Ако не отиват на правилното място, това е, не знам, дори бих казал, че може да бъде и подсъдимо, не знам. Скъпи приятели, съвсем скоро ще видите и как проверихме дали действително се събират дарения за детски линейки сега и как Дончо Златев отговаря на наше подставено лице, представило се като потенциален дарител. Продължавайте ни сигнализирате да се в изупотреби, измами и корупция. Сам на господари.com и на телефон звезда 43. За господарите, аз съм Виктория Симеонова. Здравейте, Дончо Златев, ви се обаждал детски линейки сега. Бих искал да даря имата, която съм цитирал. Интересувам се какви са начините, нали, за това да я дарят, дали събират се пари. В принцип, ние получаваме дарения, но те са за дейността, за това, което правим, нали, за доброволци, за да може да правим повече кампании, нали, да срещаме с повече